направихме един... тук пред мен е една книга, която сте ни донесли. Нека да я покажем на нашите зрители. Слънцето. Ах, вижте слънцето с костюма на квадрати. И нещо, което първите изречения също от тази книга, така набързо успях да я прегледам, първите изречения ми направиха много силно впечатление. Ако ми позволите само да прочета. Да. Пътят на личния си живот, който осъзнаваме, не е истинският път, това е от увода. Пътят е пренасенето и индивидуалното местене от А до Б не е пътят, а само отделна стъпка, която няма самостоятелен смисъл без извървяването на цялата посока. Аз ще я прочита тази книга, това е хубаво. И сега, това е... Добре, ако ще четеш друго, прочитай. Не, няма да я прочитаме цялата книга, няма време да я прочитаме. Да цитираш нещо. Да, продължете, да. Не, мисълта ми е, че това са едни... Аз няколко книги съм, 4-5 подобни книги, които са на много популярен език, философски фрагменти. Сега, той специално, един мой скъп приятел, който бяхме много близки в Съединените щати, Михаил Симеонов, който излезе един слон в Африка, ако помните, от бронз и го прикараха през целия Ню Йорк и в двора на ООН-то сега стои този слон като символ на необходимостта да запазиме природата, да ни закачаме животите и да пазим техните права. Сега, и той като дойде, той е още ние съученици бяхме в американското училище, съвсем стари, вика, какво си се отпуснал, бе? Аз си служи една розова риза, една хубава вратовръзка и сядай тук в най-хубавото кафене в Сливен и почвай да пишеш. Скапал си се. И аз осъзнах, че е прав, разбираш, и там има едно хубаво кафене, виенското кафене. Седнах и за няколко месеца, всяка сутрин търа по едно парченце. И това е нещата, които аз смятам, че са една интерпретация, защото аз също по мисъл и по насока приемам като най-обогатяващата философията на Дънов. Но той никъде не се занимава да пише текстове философски. Той само изнася беседи на различни конкретни теми и т.н. Но това е философската основа, така да се каже, на неговото учение, която няма нищо странно в нея. Сега можеше там да ни пише той, ами да цитирам Ботев. Навсякъде го има. О, мой Боже, прави Боже, не ти, що си в небесата, а ти, що си в мене, Боже, в мен сърцето и душата. Разбираш ли? Дядо Господ ни посещава ни църкви, ни джамии, ни нищо. Той тече през тебе. Съобщението на Бога тече пред себе. Тече, ти да оставиш утре това кафене, да идеш, да видиш изгрева на слънце и да кажеш, мамата си трака, виж какво мореве, какво правя аз, бе. Да видиш сутринта, като се събуждаш. Едно кученце лае. И върват някакви си в добро настроение, стискат си ръката и си викат добър ден. Има песен от Луи Армстронг така. И си стискат ръката и си казваме добър ден, а всъщност казваме ще се разплача. И всъщност казват обичам те. Разбираш? Каква църква? Какви глупости? Той е в нас, то кипи. Бог го надува с най-големия мех през тебе. Любовта. А какви са подробностите, това вече ти ще ги реализираш в твоя живот. След 100 години друг ще ги реализира. Това е любовта между хората. Слънцето между хората. Хората я разправим. Всяка една ваша... Или сега, например, отивам аз на Далматинския бряг. Навсякъде е красиво. От целия свят съм обиколил, защото искам да видя аз какво става. И знам българските народни песни, какво ти пеят от днес до утре. Тъжни са. И след това отивам аз по Далматинското крайбрежие, близо до Дубровник, на едно място стоя си сутринта, Котор, на един връх, и гледам, там има едно езерци, едно манастирче, просто медитирам. И изведнъж чувам една песен, която сега ще ти изпеем, а пак ще се разплаче.
Сръбска песен, на момиченци пее. Имахала съм бяло ружу, майски цвет, носила съм на грудима, да ме гледа целият свет. Разбираш, няма стисканици работи. Застанала е пред морето тая душа и ти казва: имам бяло на гърдите си, имам бяла роза, майски цвят. Носила съм я на гърдите си, да ме гледа целия свят. Ей, това е. Разхвърлено, отворено. Навсякъде го има това нещо и навсякъде, ето цитирах ти Ботев, ние се правим на захлюпени и се занимаваме с глупости. Ще идеш ли утре на морето? Утре сигурно няма да стане, но трябва когато почивам, тогава може да стане. Добре. Защото аз идвам тук точно когато трябва да изгрее слънцето, аз съм тук. Това е друга работа, да. Да. Съгласих се. През цялото време така ви слушах много внимателно. Всичките ли ви книги всъщност са пропити така и са погледнати, може би, до някъде и през погледа на Дънов? И са пропити от неговото учение? Не мога да кажа, не са пропити. Повлияни, така да го кажа. Не са повлияни. Учението на Дънов не е да те научи на нещо, че да го изпълняваш. Той ти казва как да се освободиш и да оставиш природата да влезе в тебе. Че нещата, които влизат в тебе, са хубави. Следвай ги тях, не слушай, не чети вестник на СНМ. Разбираш ли? И тъй нататък. Да ти объркват главата. Видиш го, приятел, казва: добро утро, бе, и очите му светят, и ето го тук нашия оператор, и светят му очите, и все ночи вика: бе, вижте, ние сме двамата синьоки хора, бе, мамата му стара, колко е хубав живот. Това е. Всичките ми книги са такива, защото отвътре имам едно птиченци, което чуролика. Не го е сложил Дънов. Дядо Господ го е сложил. Наистина сте много така интересен човек и наистина така минутите ни минаха много бързо. Животът е суров. Пожелавам ви да успеете още книги да напишете, още неща, още мисли да оставите. Защото наистина давате и някакъв такъв оптимизъм. Поне аз така усетих нещата. За какво сме родени? Прекрасен живот, нищо друго, освен оптимизма, да се къпиме, да се цамбуркаме вътре, скачаме с долни гащи в морето на любовта. Това е. Повече хора като вас пожелавам. Това е. Благодаря много, че бяхте при нас. Аз благодаря, че ме поканихте и се бахлаем така да се поразвитра. Благодаря още веднъж от нас Славов за неговите книги и за Петър Дънов.